Интернет. Интернет. Колко? 50 евро. Хайде, те не са на Телеком като нас, да са се прецакали. Ти видя ли новата сметка? Ако трябва да избираш место за отглеждане на деца, Германия или България? Има и плюсове и минуси за двете, виждам аз. Започни с Германия. Тук е... Системата учебната е доста по-лека от България. И е много по-леко на децата. Лека... Това ще те питам. За учене. Понеже учат по-лесни неща. Учат по-лесни неща, не ги натоварват толкова. Даже изобщо не бих казала, не трябва да имат стрес децата. Доколкото съм запозната, в България учат в пъти повече. И много по-трудни и затормозяващи неща за децата. Добре, спомена, че тук е по-лесно за децата. Да, но... Ти гледаш вече за деца в училище, а за преди това? Ами в детската градина пък не ми харесва тук системата. Първо, че не ги учат на нищо. Само си играят, само... общо взето, само се забавляват. Пускат ги навън в калта, каляват ги, окей, това е добре. Няма значение вали, не вали, те са навън. Ма не учат стихотворения, не учат нищо. Нищо като в България. Елементарни неща не учат. Тук ги остават просто да си... Как е в България? В България е много по-различно. Там учат стихотворения, правят им... как се казваше? Тържества? Тържества. Тук правят един фашинг, преобличат се в някакви дрехи. Това е, идва един път в годината да ги снимат с дядо Коледа, евентуално ако намерят. И това е. Нищо не правят, само си играят. Тук не пеят, наистина не учат песни. Да. Не, може би Нито учат. песни, нито стихотворения. Не, като отиваме да оставяме малкото, когато беше още малка, те ги посрещаха с песничка. Да, сутрин си правят един кръг малките дечица и пеят в този кръг. Ама тя е най-съща песничката и не е нищо, кой знае какво. В смисъл не е песни като при нас да научат песента наизуст днеска една, примерно ли този месец една, други месец друга. Не, тук си е един и същ репертуар. Или поне в нашата детска градина е така било, но повечето хора, които съм говорила, все си е така. Учат ги от малки, че децата имат права. Това изобщо не ми харесва. Те не трябва да имат. Не, че не трябва да имат, ама не са толкова големи, за да могат сами да решават за себе си. Те точно това се опитват да им кажат. Че могат сами да решават какво ще ядат, какво ще правят. Това е вече за по-напредна. Не, в детската градина си спомням, майка беше казвала, че я караме да учи да яде авокадо. А фрау Розенал и казва, не, ако не искаш, няма да ядеш. Това е твое право и ние няма да ядеш. Не могат да ти кажат, вашите ще ядеш ли. От една страна я разбирам. Като не искаш, не искаш. Аз мразя в градината да ме карат да ям чушки. Неща с чушки, Да, ама или чипс, лук. примерно, им позволяват да ядат. Що не забранят тия вредните неща, пък полезните да ги остават. Има разлика. Виж, ако карам да яде някаква лоша храна, окей, нали? А се карам полезно да яде. Тук пък ти плащат на месец за всяко едно дете 235 евро. И 50 вече. Сега го дигнаха наскоро. В България миналата колко година. ще ти платят? Там може да не вземеш, доколкото Не, знам. да ти платят е грешно. Колко получаваш? Като детска... Не е добавка? Не, май да си се води Точно добавка. добавка. Доколкото знам е 50 лева, ма не я взема всеки. А тук е 250 евро. Те май ще ги вдигат сега. Още. Не съм влизала в банковата да видя този месец колко са превели. На тази страна пък с 250 евро може да си
поемеш огромен процент от разходите на детето. Да, но те не стигат за детска градина, която тук е около 400 евро на месец. Да. А пък Какво ще си и в покриеш? България са скъпи. В България скъпи частните. Държавните не са скъпи. Как е да си намериш место в държавна? Не знам. Трябва да разпитам някой, който е запознат. Но тук е от щат до щат. Голяма разлика. Има Да. щати, които ти е безплатно да видиш. В Хамбург е безплатно, но тук при нас не е. Да. Макар, че дочувах, че ще го сменят. Че обмислят да го направят и тук безплатно. Дано, защото това е доста голям разход. И тук задължително си носиш храната. За закуска на детето задължително, докато в България е поето всичко. Закуска, обяд, следобедна. Тук детските са от 8, може и 7:30 да намериш до максимално 4 часа. А в България са от сутринта до вечерта до 7. Ще може ли да се справи семейство с доход 1000 евро на месец? Не, Тричленно семейство. абсурд. Не? Не. Колко ще... Квартирата, да кажем, че ще живеят в същия апартамент. Да кажем същите пари. 400, да кажем 450 евро. Но то няма такива наеми на малки апартаменти. Да кажем, че имат късмет. Остават 550. Така. Но те взимат 250 детски, Да. така че още 800 евро за разход. За кой ще е следващия най-голям разход? Ток. Добре. Интернет. Тока колко? Парното, ако не ти е включено, както при нас, ако не е включено, си го плащаме отделно, не е в небен постена. Значи за ток да отделим 100 евро. Може и повече там. Да кажем, това семейство е спестеливо. За парно, За парно, там си трябват едни още 100 няколко. И добре, миналата година... става 600. Миналата година? Миналата година по колко плащахме и доплатихме 500. За миналата година сме пуснали в края на ноември парното. И то много скъпо стана. Да, но това семейство има голям късмет, те са много пестеливи. Гати късмета. Те не са оцелили войната в Украйна, те сега ще оцелят мира в Украйна. Да, бе, да. Сметките ще паднат и те имат късмет. И за сега дават наем 450, ток 100, парно 100 и получават 250 допълнително за детски. Което до тук прави Така, колко е голямо детето? Да започнем от там. още 600 евро разход. Ходи ли детето на училище или ходи на детска градина? Да кажем, че е първи клас. Първи клас, айде, там не са толкова скъпи учебниците. На месец колко още ще им трябва за училище? Не много. Но има пак някакви разходи. Това дете има нужда от дрехи, обувки, всякакви неща. Едни 100 евро ги служи на месец там. 100 евро за дрехи и обувки. Кажи речи, да. Хайде, те ще гледат да взимат втора употреба, ако не се налага да е нещо ново. Могат да се намерят запазени втора употреба и този разход може да се смъкне до 50 евро. Добре, айде 50. Което пак е много, ти няма му купуваш всеки месец. Ох, ако е като нашето. Много е даже. Всеки Да ден кажем, иска нещо. 30 евро на месец. Аз ти говоря, те ги водят на театри, на там, което си се поема от родителите. С такива, нали, в тия 100 евро да влязат такива разходи. Не е само
нали, за дрехи. Въобще за училище, всякакви неща, каквито трябват. Пак е много. Кажи Добре, го. 50 ли служи? Кажи ги 60, хайде. Добре. До тук. Още 540 останаха за харчене. Интернет. Интернет, Колко? 50 евро. Хайде, те не са на Телеком като нас, да са се прецакали. Те ще са Ти видя ли новата сметка? А ти на които и да си, те и Vodafone са скъпи, и O2 са скъпи. Всичките са едни същи некадърници с отвратителен интернет и са много скъпи. Един от... Но има по-добри оферти. Ще си намерят за по 30 евро на месец. Това ще е за известно време и после става още по-скъпо. Добре, Двойно 35. повече. Колко бях казал? На 450 ли бяхме? Някъде там. Добре, да кажем интернет и телефон. И телефоните ще плащат общо... Зависи пак на коя фирма, изплащат ли телефони, не изплащат ли. Това също зависи. Ние, Сметни примерно, 60 евро на месец. ние колко плащаме за телефони? Сега плащаме малко, защото си сменихме това, ама иначе са си доста. Преди плащахме ние 50-60 евро. Нали така? Да. Колко ще махнеш? И трябва някъде 70 евро за два телефона и евентуално Интернет. на детето, ако си взел нещо. Макар че ние първата карта на Маги беше за 5 евро на месец. 5 евро на месец? Да, предплатено. Не беше ли като свършат парите в нея тогава? Да, но грубо излиза около 5 евро на месец. Аха. Не съм запозната, не знам. Служи ги 70 евро. Да. И става 380. Те 380, ако не пазаруват само на промоция за ядене, може и да не им стигат. Защото цените в магазините 1 килограм месо ти стана под 8 евро няма. Ами на това дете му се носи закуска в училище. Ако ще е първи клас и родителите работят, се плаща бетроюнг. То е 200 и няколко евро вече стана, ми ги казах. Бетроюнг? Това е занимално. Да. Колко пари е станало? 210 ли каза ми? При положение, че семейството изкарва 1000 евро, това означава, че единия не работи. Добре, детето няма ходи на бетроюнг, значи за плюс 200 евро. Защото няма да има такъв разход. Значи излиза, че колко пари остават за храна. Каквото е останало, мисля, че отива за храна. Ами добре, но тия родители нямат ли нужда от обувки, от дрехи, от някъде да излязат с някой, някъде някой път да отидат? Ами... Дори детето да заведат някъде. Един автобусен билет ти струва 2 и нещо. Ти един път до центъра, ако трябва да отидеш с автобуса на ефтиния, нали? Айде за 4 спирки, 1,90 при нас. Да, но това семейство постоянно роби в eBay Kleinanzeigen, в тукашния сайт за втора ръка, и си намира безплатно неща. Добре. Колелета също. Искаш да кажеш, че не ползват градския транспорт. Не. Нямат и кола. Ами да кажем, че нямат. Много са загазили. Те няма къде да ходят. Ма как няма къде да ходят? На всеки му се налага нещо някъде да отиде. Айде да кажем, кола нямаш. Не е задължително, тук навсякъде може да Имаме отиде. приятели без кола. Кой? Алекс. Йога? Да. Да, ама те къде ходят? Алекс като трябваше да ходи на това,
Ходеше с някакъв познат, на Халиги Хафенка трябваше да ходи. Сте си зависим от някой да те вози. Допреди да беше започнал. Но иначе ходиха направиха една екскурзия без децата С влака. с влака. Значи пестят пари, за да съберат за билети, ако искат да Не правят. баш не са от пестеливите, а си им дава джоб в центъра доста. Не мога ги сравняваш. Да. Те не са от пестеливите, бих казала. Но те пък си имат други предимства там, като са на джобса и такива неща. Да, имаш курсове, които джоб центъра ти покрива. Да. Но се върнем на семейството с 1000 евро, които нямат кола. Направо не ги виждам как живеят. С 1000 евро, честно ти казвам. Това ми се струва мисията невъзможна. Значи, щом взимат 1000 евро, това означава, че единият родител работи на тайл сайт, на непълен работен ден. Да. Това означава, че другия нещо учи и се подготвя. Явно ще трябва да изкарат известно време, да стиснат зъби, докато единия изкара някакъв берух, някаква професия, да може после да изкарва добри пари. Добре, ти колко мислиш, че тук са добри пари, за да може човек да живее нормално? Ами трябва да дефинираш нормално. И да може да отида на почивка. След тия, дето взимат 1000 евро, сигурно не са и немци, а са някакви ауслендери като нас. И да кажем, някой път ще им се иска си отидат в родината. Това струва пари, то не е малко. И нещо, ако се случи с роднини, на нас не се случва. Тръгваш си от днес за утре, това струва доста. Ако нямаш пари, какво правиш? С 1000 евро си за никъде. Те няма да стигнат за билети само. За 3 човека. Не, в такива случаи взимаш от спестените пари. А как ще спестиш, ако имаш 1000 евро заплата и ти не можеш да спестиш от тях? Ти преди да си се озовал в такава ситуация, си пестил пари. Имаш Да някакви кажем, спестени. че нямаш спестени. И повечето хора нямат спестени пари. В такъв случай зависи какво прави другия човек. Ако той наистина учи и прави аусбилдинг или... Ако прави аусбилдинг, то той ще взима някакви малки пари. Някаква сума. Тогава можем да направим семейството да са и двамата аусбилдери. Да учат и практикуват за професия. Може. Така и двамата взимат малко пари, но достатъчно да минат 1000 евро граница. Да. И в такъв случай, след като те имат потенциал в бъдеще да изкарват повече пари, ако се наложи нещо, трябва да изтеглят заем. Ами, да. Ма те заемите са доста скъпи в момента, лихвите май. И за да ти дадат заем си има условия. Тук не е като в България, доколкото знам, всеки да ти дава заем. Първото ще питаш мама и тати. Ако мама и тати нямат, Тогава питаш баба и дядо. ако и те нямат, Тогава питаш най-добрите приятели. ако и те нямат, Тогава си в егати ситуацията. аз мисля, че повечето са в такава ситуация. На днешно време е така. Тогава Те- вече отиваш до банката. Виж, че немците изнемогват, дето са немци. Вече колко хора се оплакват, че не могат да си платят сметките, тока, парното. Камо ли? И то това са немци, де взимат повече пари от нас. Как ще се оправи някой с 1000 евро? Абсурд. Той не може само сметките да си плати с тия 1000.
Ти викаш 400 евро наем и 50, то това ще да е някакво студио за тия пари. Иначе няма друг вариант. Аз казах, че хората са късметливи. Няма От едно такъв време и на късмет. такъв найема не се го дигнали. Иначе ако са толкова дълго, те няма взимат 1000 лева, 1000 евро. Не мислиш? Това означава, че са работили до едно време, събрали са пари, имат спестени и сега правят тренинг за по-добра професия. Трудно ще избутат на тия цени. И с малко дете почти невъзможно, според мен. Да не кажа, мисията е съвсем невъзможна. Колко тогава трябва минимум? Минимум. На тези хора, които не им достигат пари, на тях им се полага и допълнителна помощ от държавата. Да, ма то си има и там условия. Дали отговаряш на някакви условия. Не всеки има право на помощ. Не съм запозната точно, но не всеки получава помощи. Ако беше така, нямаше да има толкова бездомни. И тук. Проблема на бездомните не е ли, че те не искат да работят? Може би до някаква степен, ама... Не само. Защото тук има много дето не работят, но си получават помощи и обратното. Такива дето само работят и само дават помощи и не получават, като нас. Нали така? Да. Моето мнение е, че с 1000 евро тук е тричленно семейство. Абсурд, няма как да се справи. Колко минимум им трябва? Поне 2500. 3. С днешните цени. Ние като дойдохме тук, една бутилка олио струваше 1 евро. Захарта струваше 65 цента. Една бутилка олио струва 1,50, 1,60. Най-обикновено, не говоря за зехтини или за такива екстри. 1 килограм захар ти струва 1,40. Всичко друго, маслото ти е 2,50. Те родителите са те не ядат здравословно хранещи още и по-зле. казват, че захарта е вредна. Не ползват захар. Захар може да не ползват, ама други неща се ползват, които особено да се храниш здравословно. Това означава да се храни здравословно. Да гледаш да си купуваш по... Хората, които се хранят здравословно, ядат по-малко. А само това ли? Аз не мисля. Защото ти днеска може да ядеш само един бургер, ама това не е здравословно ядене. Да ще дадеш 10 евро. Ама не е здравословно. Ако ям бургери, то един няма ми стигне. Да, но нали така най-ефтиния е 10 евро. Но хората, които гледат своето здраве, те не се дъпчат. Не знам. Как да го кажа? Които гледат да консумират полезни продукти. Какво ще рече не се тъпчат? Човек трябва да яде горе-долу 3 пъти на ден. Ти живееш в стари времена. Сега е модерен свят. Сега хората спазват фастинг.
ядеш веднъж на ден и това е то. И по тая логика един бургер ще ти стига. Ама дали ще е Казвам полезно? за хората, които фастват. На мен не ми стига. Моето мнение е, че 1000 евро не стигат до никъде. От моя опит и от това, което ние виждаме, цените са двойни и тройни, откакто сме дошли. Всичко е поскъпнало много, много, много. Ама много. Двойни и тройни не са. И как да не са? Кое е скочило от двата? Захарта даже повече. Какао, такива неща. На колко стотинки беше захарта като дойдохме? 65. А сега колко? 1,50. Добре. Брашното поскъпна. Грешката е в към това. Моя грешка. Защото не ходиш да пазаруваш, затова не знаеш цените. Наистина не знам има ли хора, които могат да справят тук с 1000 евро. Ако искаш да дойдеш с малкото ти семейство тук, от 3 човека и само единият да работи, то ти трябват поне минимум 2000 евро на месец. И то при положение, че наемът ти е малък от 450, максимум 500 евро. Това е. Чуз!